Коста хора, аз съм за 495. Днеска ще покажа в The Galaxy на томбола. Дит реших да си направя аз лично. Два фулсета, 4 фул меча, легове, спидки, стренички и enchant батъл. За да се запишете за томболата, първо ник и ника ви в играта. Второ, да се абонирате, да харесате клипа, да се запишете. Ще тегля томбота на 25-30 сабскрайбъра. Не знам, ще реша. Ще влияе победител минути. Там ще да го... После ще знам. Това беше томбота, някакво друго да ви покажа. Аз бях Лоза 495, да ви е харесала томбота. Довиждане!